С новините по нова. Днес ще ви покажем трима цигани, разхождали се в мол Сердика. Нека Мартин Найденов да ви каже от Сердика център. Здравейте, приятели! Нахули са цигани в Сердика център, търсили са дрехи, обаче е заподозрян човекът, който е циганина, да пие ракия. Сега ще го попитаме интересни факти за него. Нека му зададем въпросите. Здравейте, вярно ли е, че сте пили ракия в Сердика център? Не, брат, не. Ма господине, вие сте в нетрезвено състояние. Как си в нетрезвено състояние? Много съм добре. Ма господине, вие сте изпили 500 мл ракия. Как очаквате да сте в трезвено състояние? Батко, сега ела ти покажа тениската, която си харесах. Добре, ще ви последвам, господин. Казвай ми меркендайзър! Ето тениска си харесах. Господине, това е свичър. Да. Сега, виждаш ли го този свичър? Ето го, пак те казвам. Да, господине, виждаме го. Този ще го открадна. И ти не ме разбереш. Лева ръка, десен джоб. Господине, това не е законно. Господине, я вижте на... Добре. И почвам да легам, бат. Господине, какво правите? Защо го откраднете? Здравейте. Вие се намирате